Здравейте, уважаеми в Агри подкаст, епизод 131. Много ми е драго да се видим в деня на изборите тази седмица. Беше под знака на предизборни кампании, всякакви емоции. Така в земеделския сектор нямаше много-много новини. Така да се представим, аз съм Биляна Вачева, с мен са Александра Гинева и Христина Василева. Добро утро, момичета! Какво ви направи впечатление последните дни? Ние така попътувахме, имахме доста командировки и подкаста може би е липсвал на някой от вас, но всъщност ще разкажем къде сме били. Добро утро от мен. Да, два подкаста така липсвахме. Много ми е приятно и драго да ви видя отново, да се съберем така на нашият неделен подкаст, в който си обсъждаме по-важните интересни неща от седмицата. Наистина бива права си, че нямаше толкова много новини, но пък ние се постарахме да разкажем готини, вдъхновяващи ние истории. Ние си направихме новините. Да. Които така да ви мотивират и да ви покажат една друга перспектива и друга гледна точка за това, че както винаги сме се опитвали всъщност да ви показваме, че може и по друг начин и колкото и да е трудно, нещата може да се случват. Така че продължаваме отново в тази ни тематика да ви показваме и представяме интересни различни неща. Аз така или иначе узурпирах и взех думата. Първо да си разкажа къде бях. Това направи. Имах възможността да присъствам на Black CEO Trade. Това е едно изложение, стилно казано, но по-скоро форум, заедно с доста стабилен нетворкинг, който се проведе тази година в Букурещ. Правят го колегите Украинска медия, Юкараго Кусулт, които са доста известни, предполагам. Ако не сте и видели вече, поне ги знаете, правят страхотни анализи, интересни материали, най-вече за зърнозърнени култури, маслодайни и така нататък. Общо взето в частта зърнопроизводство най-вече са се фокусирали. И това беше и идеята на самото изложение, което събитие, което си правят от доста години. И така, за първи път всъщност присъствам на подобно събитие, което не е строго специфично за земеделските производители, ами по-скоро имаше доста трейдери, доста преработватели, доста крайна индустрия и по-скоро хора, които са ориентирани към пазарите и т.е. намирането на пазари отвън за земеделската продукция. И беше много интересно да се види, да се чуе, да се поговори с малко по-различни хора. Смисъл, призмата малко по-така се измества и беше много... Излезеш от... Точно, да. Да. Имаме доста материали на сайта, предстоят и още, но като цяло това, което ми направи впечатление, че всички казват, че годината няма да е особено благоприятна. Новата стопанска година, която започна, отново липсата на слънчоглед, така ще окаже особено влияние. Войната в Украина, за съжаление, продължава. Това, нали, естествено, продължава да оказва влияние. Така че по-скоро започват да се търсят до голяма степен алтернативни култури. В Румъния това вече се случва от 2 години. Колеги от други медии също коментираха, че и в техните държави е по същия начин, включително и балканските страни точно по този начин се ориентират. В България също и ние отдавна говорим за темата с алтернативните култури, с алтернативните методи и технологии за производство на продукция, така че това наистина е една тема в голямо развитие, което ние продължаваме да следим и да ви показваме добри алтернативни примери за това как може не само да оцелеете в един такъв момент, но и да... Така, имате добри добиви въобще да се случват нещата. Здравейте от мен. Всъщност тези хубави примери, всички, които следят нашия сайт, могат да ги прочетат, да видят и различните публикации, свързани с темата. Аз лично съм доста заинтригувана от пътуването на Биляна до Унгария, така че ако нямаш нищо против да ни разкажеш малко повече. Аз ще разкажа, да, нямах възможност все още да напиша материали по темата, така че те предстоят, но това, което видях, аз бях там по покана на Европейската комисия, заедно с група журналисти, които са от целия континент, по-скоро от Евросъюза, и посетихме няколко ферми и един кооператив, като... Някои от фермите бяха част от въпросния кооператив. Сега аз за пръв път ходих в Унгария. Не бях много-много така запозната с тяхното селско
стопанство, с начина по който мислят техните фермери. За моя изненада, така в една от комуникациите имаше представители на тяхното земеделско министерство. Те обърнаха внимание точно на това, че там изпитват така известни затруднения в кооперирането. Нещо, което директно го свързах с нашата ситуация. Тоест, връзката с миналото, с така, соцминалото, оказва същото влияние, както и при нас. Тоест, техните, не знам как се казва, но теки за сетата, след това са били разтурени и сега самите фермери така, не се чувстват много комфортно да се кооперират, но все пак има някакви такива групи, които успяват да намерят общ език и да работят заедно. Този кооператив, който бяхме, те работят с Lidl, с там различни такива големи вериги, които продават чушки и домати, защото района, в който фермерите, в които са в този кооператив, отглеждат това. За моя голяма изненада се оказа, че почвата там не е някакъв много хубава, не е чак толкова плодородна, колкото при нас. Видях как една огромна оранжерия за домати посетихме. Там просто хората не ползваха почвата въобще. Тоест доматите се отглеждаха в чрез едни кокосови стърботини, такива, нали, в пакети, просто коренчето беше в пакета. Нямаше въобще никакъв досег с почвата. И аз първоначално много се очудих, нали, защо по дяволите не си ползвате почвата. Оказа се, че не е чак толкова плодородна, не е толкова добра. И си казах, пък ние доста добре тук си ни е хубава почвата. И има какво да ни радва от тази гледна точка. Хората търсят начини да се справят с ситуацията. Бяхме в едно стопанство за животни, което е в пустата. Те са такива степни райони, където всъщност там пък съвсем почвата. Казаха, че не става за нищо, освен за пашуване. И фермера, който така посетихме, за нещастие не можахме да се доближим до животни, защото те бяха много-много-много надалеч в полето. Така да ги видим отблизо, но фермера гледа говеда и прасета мангалица, които знаете, че са си такава типична унгарска порода, много готини, много вкусни, милите. Фермера всъщност използва нема земя от един национален парк, който там е направен на тази площ и взима под наем земята от националния парк, за да пуска животните да пасат. Тоест, такива любопитни примери, не мога да кажа, че съм много впечатлена, защото ми се е случвало, посещайки други държави, помня Хриси колко беше екзалтирана от Швеция, когато отиде да посети техните ферми, начина на мислене, на правене на селско стопанство, на формиране на всичките, как да кажа, нали? Те са поне няколко стъпки на английския, пред нас. Да, не говоря само за шведите, да, майндсета, тая дума приказна, нали, начина, по който мислят хората, е много различен. И аз очаквах, нали, да кажа едно голямо вау, като отида в Унгария, не казах вау. Мен това, което ме впечатли, ти като ми разказва, между другото, за твоето посещение, това, което ми каза за отопляването на оранжериите, на някои от оранжерии. Да. Щях да стигна до там, да. По-скоро, може би, ние понеже гледаме едни много-много хубави примери в България, и някак си тръгнах с нагласа, че ще видя едни страхотни примери. А открих, че в България има много-много-много добри фермери. Хора, които се справят чудесно и които имат много идеи. Това за отоплението, което ти каза, е нещо, което според мен в България ужасно много липсва. И там е малко на национално ниво трябва да се случат нещата. Фермерите отопляват оранжериите с термални води. Тоест, това нещо, ние пък тук не е да нямаме, нали, такива неща. Има вода, която абсолютно, нали, не е задължително, не може да се пие, обаче е топла и може да се случи това нещо, да се използва. Вместо, знаете и двете, какво чудо е с отоплението при хората. Те миналата година доста оранжери, да, затвориха точно заради това, защото не можеха да си покрият разходите за отопление. Тоест, термалните води бяха нещо, което ме впечатли при посещението при тях. Иначе самото им
И производството им не е чак толкова голямо, тъй като, пак да кажа, почвата им не е нали, нещо, кой знае какво, за да бълват огромни количества разнообразни, освен това, количества зеленчуци. Ние тук много повече неща можем да гледаме. Колегите журналисти от Унгария специално точно това казаха, някои от тях бяха идвали в България, бяха впечатлени от разнообразието от зеленчуци и плодове, които ние можем да отглеждаме. Защото животновъдството ясно, нали, то там не е нещо такова, но бяха впечатлени и казаха ние тук си гледаме основно чушки и домати и това е което можем да произвеждаме. Кокосовите стърготини? Кокосовите стърготини, нали, някои си имат и по-хубава почва, предполагам, че около Дунава земите са по-плодородни от там, където ни водиха, защото ние всъщност не обикаляхме така много райони, на няколко места посетихме, но хората все пак търсят начин. Но това с термалните води наистина много ме впечатли, защото те реално това е природен ресурс, който просто си идва при нас и не виждам причина защо сега не сме се ровили да търсим защо в България нали, тези извори води не стигат до използване. Дори отоплението на домовете би могло да се случва по този начин, както примерно с кандидатските държави, там хората се отопляват по този начин. Така, ще разказвам истории, имам няколко така набелязани акцента, няма да разказвам всичко, за да може да е интересно и на хората, но това е горе-долу унгарския би трип. Всъщност всичко това, което разказваш, е напълно приложимо в България, особено термалните води. В крайна сметка може да ги използваме само за захранваме вили, частни басейни или спа хотели, в които няма нищо лошо последното специално. Но ако се обърна внимание и към земеделието, ние в годините на социализма сме имали по-активно използване на термалните източници. Въпросът е доколко сега можем да го направим по-модерно, естествено, по-рационално и по-адекватно. Аз всъщност не съм сигурна нормативно, да, нормативно как се дадат нещата и може би трябва точно когато тръгна да пиша, ще се поразровя малко повече по тая тема, за да видим всъщност кое спира това. Да. Да. И за финал да кажем, че в деня на изборите можем единствено да призовем нашата аудитория да излезе и да гласува, да бъдем активни, ако може да повишим малко избирателната активност, тъй като прогнозите според социологическите проучвания не са за особено голяма избирателна активност, но това са поредните избори, на които трябва да се мобилизираме и да изберем на кого да дадем нашия вот и да се надяваме, че 51-то Народно събрание ще има малко по-дълъг живот. Аз се надявам да има по-дълъг, доста по-дълъг. Да. Не малко, защото всъщност нищо не може да тръгне, никакви политики, нищо не може да се случва, ако тези хора не работят спокойно и дълготрайно. И в нашия си скромен ресор да си пожелаваме на хубава комисия по земеделие с едни активни народни представители, които да се вслушват. Адекватни, запознати сте с материята също така. В областта на земеделските производители се надяваме, че ще има добър резултат от работата им. Дано да бъде. Излезте и гласувайте. А междувременно абонирайте се за нашия бот във Viber, ако все още не сте го направили, за да получавате първи своите известия от това, което ние пишем за такива подобни интересни трипчета, пък и не само, пускаме първи парите. Така че винаги се абонирайте за нас. Четете дали в Агрибег. Слушайте, пускаме парите. Да уточня, защото може да стане нещо. Когато стане ясно плащане, което е към земеделските производители, ние се стараем да бъдем първи в медийното пространство, които пускат съответната новина, че парите са преведени и скоро можете да ги очаквате в банките си. Това нещо след телефон и лелката от гражданското, която успява да така приобщи към брачен съюз двамата млади влюбени. Ех, Биляна, която леко така отсъкли. Имаме една такава идея, ама за нея може би ще ви разкажем някой друг път. А за момента четете Дарик в AgriBG и слушайте AgriBG по Дарик. Хубава седмица и гласувайте.